Хога и добре дошли в първият ни епизод от чисто новата поредица Until Dawn. Тая игра искам да я превърти на камера от хипер дългото време и сега благодарение на втория канал ми се отдава тази възможност и съм много, много ексайтнат. Тази поредица ще я довършим, няма да бъде оставена като предната игра, Life is Strange 2, ако някой от вас се сещат. Набързо обяснявам за какво се разправя играта. Играта е горе-долу като типичен американски хорор филм с ефекта на пеперудата. Не мисля, че имам какво друго да допълня, освен да започваме. Ударете по един палец нагоре и нека да се насладим на Until Dawn, The Butterfly Effect. Хайде! A tiny butterfly flapping its wings today may lead to a devastating hurricane weeks from now. Малкото размятане на крилцата на пеперудката днес може да доведе до торнадо в бъдеще. С... преведено на ужасен български. Малките решения могат да бъдат тези, които да променят бъдещето драматично. Your actions will shape how the story unfolds. Вашите услуги ще предопределят как ще се развие историята. Бай, не сме в част по-английски, обаче да знам. Your story is one of many possibilities. Нашата история е една от много възможни. Choose your actions carefully. Избегайте вашите действия внимателно. Бай, защо го чета като спортен симулатор? Нека да видим. Ай, майко, дайте си да представя колко съм ексайтът, отново го казвам. Като малко лапенце на киндер сюрприз съм. Хайде. Бай, колко ми е зимно тия дни, да знаете, плюс това. То само вали, трябва ми е есенно, ама както и да е. Оле, оле, оле. Хайде, вади мачетото, батила. Че, само да видим дали съм пуснал субтитрите. Забрах да пусна субтитрите, ще ги пуснем след малко. Just because he's class prez doesn't mean he belongs to everyone. Mike is my man. Oh, I'm not anybody's man. Whatever you say, darling. Добре, това май беше сам. Доколкото си спомням. Let's go, Sam! Hannah! Ашли, май беше това? Ще ги опознаем. Ще ги опознаем, господи. She's here! Mike! Хайде! Хана отива на тайни срещи с Майкъл! Майк? It's Hannah. Hey, всички са в стаята, Хана, нали? Ама ти не знаеш, защото... така. Това тук май беше Бет, тая, тук не се бъркам. И отвънка отново виждаме Хилъра! Или... hey, който да беше това? Did you see that? Dad said it'd just be us this weekend. Josh! Джошуа! Чайте сега да пуснем вече шибаните субтитри. Subtitles! Yeah, please, thank you! Сега! Джошуа, ставай! Джошуа? Окей, продължаваме. Какво трябва да правя с... Те тия двамата са напоркали на куча, брат. Tutorial. Move the controller to look around. Objects that glint can be inspected. Oh, okay. Press and hold R2 to pick up the bottle. Майко мило. За да пик ап на бутилката ли, бе? Jeez, Josh. Once again, brother, you've outdone us. Браво, Джош! Пияница! Бъдещ пияница! Да видим какво друго имаме. Това момчето му е било студено, затова съм начаскал там с водката. Със сигурно пак трябва да цъкна R2, за да дигнем листа. Да, много ясно. Майко, този бутон го спамех по-малко на фифата, бе. Сега пак, rotate... Фани го! Добре, не, на другата страна. Всичко е точно. Hannah, you look so goddamn hot in that shirt, but I bet you're even hotter out of it. Oh my god! Давай, Майко! What did our naive sister get herself into now? Залага се, че изглежда даже по... Кют! Без нея! I got your nose, glad you can make it. Радвам се, че успя да дойдеш. Сега ще бъда като мръсен български доблащ на турска сапунка. Maybe we should start with a little... you know, making out and see where it goes from there.
Леги, джентълмен, мув. О, хел я. О, хел я, Майкъл. О, май гад. Пеперутка. What? Oh my god. You've been Matt? Pranked! What are you doing here? Hannah. I'm sorry, Hannah. It's all gonna happen. It's just a stupid prank. Поне го качета в YouTube. Hey, това ще бъде доста гледане. Казвам. You know that? Hannah! Айде! Бягай! Point the controller and choose the... Къде да го поинтнаме? Find others, wake up Josh. Wake up Josh, find others. Josh е загубена кауза, отиваме при другите. Той ни се натряскал на куче. За пореден път казвам. There's someone outside. What the hell? What the hell is happening, guys? Windows, тихо! Hannah! What's going on? Where's my sister going? It's fine, she just can't take a joke. Ах, каква си курва. It was just a prank, Han. Ей, в момента ми е забавно, защото съм на няколко дози кофеин. Обаче, в принцип това, което направиха на Хана е много гадно. So, should we go after her? You know, I kind of think you're the last person she wants to see right now, Mike. Tutorial. Press the correct action button before the timer runs out. Окей. Okay. Квадрат. Бягай. Много добре. Гордостта на болт. Сега, кое? Кое? Сейф. Сейф. Safety first, guys. Safety first. Окей. Okay. Тук ще върта малко като пумпал. Ама как ли да е? Давай. Бягай, бягай, мишленце. Ще те хване котката. Чакай, бе, ние гоним мишленцето. Ние сме котката. Сега. Какво имаме? Follow footprints. Follow noise. Follow footprints. Много ясно. Чакай. Ама той имаше и някакъв с мачете лънг. Готино. О, ко стане леди? Кво става много луди елени има тук? Майко чай, че се почувствах като много тенк за момент. Хана. Чакай, ние няма да убиваме, ние се притесняваме за нея. Полека, полека, Бет, полека. Си не щупиш глезенчето. Use the touchpad. Оу! Оу! Тук нямаме още face recognition. Окей. Хана! Хана! Хана, къде си? Къде си, бебе? Хана! Хана Монтана! Сис! Сестро! Ма се не кигеш от мене, ма сестро! Ей! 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 Рудов, можеш преш. Hold L1 to walk faster. L1 беше това. Давай, давай, бед, че духа! Ще умрем тук от студ. Hello? Hello ли? О, чай, имаме нещо тук. О, тотем! О, коста, брат, майко. Отворя е тот тем да видим какво има. О, чай, пак ли трябва да... О, чакай, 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 чакай. Забравих, че в тази игра абсолютно всичко трябва да задържам. Давай, задръж. И бам. Айде сега, така, айде. Оп. Кол стог е, бро, какво беше това? Тотем Prophecies. Предвижданията на тотема. Не знам как да го преведа точно на български. Black death, the possible death of the person who finds it. О. Добри новини. Добри новини, да. И на къде продължаваме, бе? What? Ма кой си прави грил там в левия ъгъл? Хана! Хана! Сестро! Покажи самолета! Чакай! Това е Халцук и Дракона! Без зъб! Заблизъб! Без зъб! Да, също! Опа! Чай се! Хана! Няма да се самоубиваш, Хана! Чай бе, тя го от кичката, студена е зъмта си. Хана! Oh my god, в момента сигурно изглеждам като тотал душбек, обаче просто ми е мега забавно. So не си виновна ти, вината е на Майкъл.
back? Чакай, какво става тук? Майко! Бържо, Ван Дайк, полека! Какъв беше тоя такъл? Телефона замина, 1500 лева с това тоя айфон! Вижте с айфона. Че, поне ми покажете какво има. Не като вече не съм го виждал. Goodbye, darling! А, о, чакай. Дръж се. Hold on. Чакайте сега. Който и да сте, господине, дроп хана, let's go. Дроп хана. По-добре едната да оживее поне. А, не, чакай! Първи епизод, първа гешка. Упс. Аз обърках ляво и дясно. Както и да е. Before we begin, there are a few things I need to make sure you understand. You see, no one can change what happened last year. The past is beyond our control. You have to accept this in order to move forward. But there is freedom in this revelation. Everything you do, every decision you make from now on will open doors to the future. Yes. I want you to remember this. I want you to remember this as you play your game. Hmm. Every single choice will affect your fate and the fate of those around you. Okay. So, you have committed to command. And the dreams of future. This is significant. And I want to help you see it through. Sometimes. Hmm. Sometimes these things can be a little scary, even terrifying, but I'm here to make sure that no matter how upsetting things may get, you will always find a way to work through it. Hmm? All right. We will start with a simple exercise. Could you please pick up a card? And I want you to look at the picture on the other side and tell me what you feel about it. It is essential. You answer honestly in order to get the most out of this experience. Честна скаутска. Никога не съм бил скаут, господине. Като гледам това. How did that picture make you feel? Remember, be honest. Сега си видим опциите. I feel uneasy. It makes me happy. Ако го нямаше това чучело там, щеше да съм хепи, ама малко uneasy. Как да се чувствам? Малко, не много. The Scarecrow. Well, I see. Let's see. The Scarecrow. Иначе картинката си беше перфектно файн. Staying there on your own for a period of time. Say a week, for example. О, да. Но си е хубаво там, виж каква е готина фермичката. Haunted. Сега вижте, ако беше преди 5-6 години, щеш да се насирам. Обаче, лайк със сегашния някакъв хич ме не пука. Natural. I suspect that someone
is not being entirely honest with me. Our time's up. Let's investigate that in our next session, shall господине. We? Добре, до следващия път. Наистина, надявам се и на вас да ви харесва Until Dawn. Аз тази игра някак си много я харесвам. Защото обичам хорор филми, обичам трилър филми. Обичам да ми е така гадно да ми е за под напрежение. Това звучи странно. Това сигурно ще има копия, гай. Вече официално добре дошли в Until Dawn. Това до сега беше леко превю. Сега се забъркаме наистина. Хайде. Hayden Panettiere. А между другото, характерите или героите, които виждаме в играта, са истински актьори. Мрази инжекси, мрази ги. Не парти. Не по желание, ама не ме сега колкото инжекциите. Изоставена болница, колко готино. Today is the 1-year anniversary of the dreadful tragedy that took place on Mount Washington. Тука записано. Annie Klein is in charge of the investigation. Thanks for having me, Marty. Listeners, an update on Hannah and Beth Washington, the twins who are still missing. 1 year ago tonight, the Washington girls left the safety of their parents' lodge and headed out into a snowstorm. Foul play. Not officially, no. There is one individual we're considering as a person of interest, but his whereabouts are currently unknown. He has an interesting history with the Washington family. He had warned them against pursuing their construction project and claimed the land was sacred to his forefathers. You know, there is still the old sanatorium on the mountain. Could he be hiding there? My officers did search the grounds, but the girls themselves couldn't have made it that far. Something about that mountain seems to breed tragic events. More than you know, Marty. Thank you for joining us, Andy. For all the Washingtons tonight, their son Josh, on this, the anniversary of the mysterious disappearance of Hannah and Beth Washington. Още ги водят missing, обаче, за съжаление, вече са missing от този свят. Това е Josh. Well, hello, friends and fans. Опа, Josh, полека със зум. It's awesome to have you guys all back this year. First off, I gotta say, I am super excited to welcome all my pals back to the annual Blackwood Winter Getaway. let me just let you know, let's take a moment to address the elephant in the room for a second. I know you're all probably worried about me, and I know it's gonna be tough on all of us going back after what happened last year, but I just want you all to know, it means so much to me that we're doing this, and I know it would mean so much to Hannah and Beth that we're all still here together, and I'm thinking of them. I really want to spend some quality time with each and every one of you, and just share some moments that we'll never forget for the sake of my sisters, and, you know. Okay, so, let's party like we're fucking porn stars, okay? Make this one trip we will never forget, all right? Yes! Okay. Само обаче май нещо хич не е в муда за partying like a porn star, че. Силно се надявам тази песничка да не е копирайче да мога да оставя. Ау! Blackwood Pines!
Пристигнахме. Слизай сам. Оу, Friendship. 10 hours until dawn. Окей. И вънка гърми. Мерси, мерси. Опа! Сам. Само не и сам, плиз. Like, другата, Джесика ли, каква беше? Ваша е. Сам, Hannah's best friend. Diligent, considerate, adventurous. Добре. Hello? Нека продължаваме. Someone there? Нека претендираме, че няма. Реално, ако той не те вижда, ако ти не го виждаш, той не те вижда, нали? Path to cable car station. R2, you can use the right stick to move the camera. Окей, всичко е точно. Продължаваме. Сам. Като се не обличаш, студено ще ти е... Или по-точно като не слушаш баба ти. Move the controller to look around objectives that glint can be inspected. Окей, нека да инспектиме. Та е железно, порто. R2. The gates are busted. Айде. Ще се катериме. Quick, safe. Safety first. Safety is number one priority. Опа, предупреждавайте малко. А, че, шит! Сам! Пардон, сам! Пардон, дон. Хейтери ще кажат, че не знаех къде е кръга. Climb, jump. Climb. Опа! Сам, справяме се. Справяме се сам. Правим ги. Давай. Давай. Ще успеем. Сега само да не паднеш. Само не дай пада. Оп. Кученце ли имаме, майка? Не бяха ли елени? Окей. Продължава сам. По пътя към кабината. Hey, little fella. Окей. Не трябва да мърдаме. Батио. Не мърдам. Окей. Яш катерица. Не си много сладка катеричка, обаче яща. If you're unsure of what to do next, you can see your current objective by pressing R1. Окей, в момента знам, че трябва да стигнем до къщата, обаче нека видим, цъкнах R1. Окей. Character traits, relationship status. Само с Джес и Майк сме малко на по-лоу, понеже нали там пранка, който направиха, предполагам. О, значи ние сме доста, доста смели. Добре. Хайде да продължаваме сам. Ай, какво викам ние? Сам е доста смело. Ние контролираме всички. Който ни даде идеята? Ще намерим ли нещо? Опа, какво виждам аз тук? Нека да видим. Може да погледнем? Их, майко, това най-вероятно даже се чува на микрофона как гърми вънка. Dead, Black, Butterflies, Prophecies, The Dreamers are Dead, окей. Значи черната е Dead пеперутка, червената е Danger, кафяво ли е това? Предполагам, че е кафяво, е Loss, ще загубим някой приятел по трагичен начин, предполагам. Guidance, да, не съвети, жълтата и бялата Fortune, White Butterflies, Broad Dream, окей, значи носи добри неща, ако носи момчета, какво да кажа. Добра съдба! Опа, чай, това в момента е жълто. Значи им трябва ни даде съвет, предполагам. Окей. Фащай. И обрещай самка. Аз съм. Значи, ни даваш съвет да видим тая птичка. Да знам какво за чашето. Продължавай сам, продължавай. Продължавай към кабинката. The future is uncertain with... Не, мерси. Press R1 to view, окей, нека видим.
A vision of guidance for future choice. Indigenous tribes believe that butterflies brought dreams and premonitions. Each totem piece foretells a possible future event. How you play will determine whether or not these prophecies come true. As you unlock totems, the events of the past will become clear. Okay. Значи, може да стане, може да не стане, зависи како и изиграем. Не, не. Да продължаваме сега. Опа, някой вече има ли тук? Крис. Крис беше гусичкия с очилата. Какви са тия кучета тук? Звъни телефона на Кристиано. На Кристофър. Close back. Close back. Няма да му се бъркаме в личния живот, но и аз. When your actions have changed the narrative of the game. Sam, hey, сме променили. Окей. Okay. Крис, has a crush on Ashley. О, добре. Methodical, protective, humorous. О, забавен. Къси въпцагов, полека. I found something kind of amazing. What? Какво намери, Крис? Дофер. Come on, it's this way. Where? Right around here. Gonna blow your mind. О, полек. Че видим какво намерил Крис. Status update. Status. Та-да-да-дан. Ей, Honest! С Крис малко по-добре. Honest предполагам, защото не дигнахме телефона, ами затворихме раницата, което беше правилното решение лично според мен. Сега. Вау. И какво гледаме, Крис? Beauties is not the word that comes to mind. Why is this even here? What do you mean? What the hell is your range doing at the base of a ski lodge? Dude. Ah. Met Josh's dad? Yeah. Okay. Like Grizzly Adams or something. И какво ще цепим, ако не е тайна? All right. Как е с cable car station? Какво ще стреляме обаче? Изведнъж играта се превърна в шутър. Point the wireless controller to aim and R2 to shot. Окей. Бам! Добре, право в турпичката. Сега, point the wireless controller to aim and R2 to shot. Банк! Кенчето, долу! Сега какво целиме? Добре, браво, къде искам, много си точно. Вижте как си правя комплименти, бъде. Браво. Много си добър, Крис! Мачкай, пичо, който те контролира, определено е много готин. Това не го знам на какви хапчета е, ама трябва да си намерим дилърчето. Надолу. Дау! Оу, добре съм. Добре. А искаш ти да опиташ? Че сега, ако ми кажеш, че ще стреляме по катерицата. Не. Няма стреляш катерицата. Стреляме там. Окей. Okay. Защо имахме опция да стреляме по катерицата изобщо? Че сега, искаш да ми кажеш, че ако не идваше, ще да цепнем катерицата. Окей, okay, може би прекалено много, за да обучавам темата. Както и да е. Да, сега контролираме Крис. Че видим Крис? А, на Крис още не мога да му видим това, така ли? А, мисля, че беше в стейтъс. Значи с Сам, Ашли сме добри отношения, Джес и Мат. Мат, не се сещам кой е Мат. Но, окей, okay, нека да продължаваме с Крис и Сам. Пътят към кабината. Clue found, wanted poster. Nice. 6 male, height 6.2. Гледайството да бе сериозно. Може би търсят този психопат, който търси нас. А че, collect clues to solve the mysteries. А, но то го прочитаме колег, нали? Окей. Давай, Крис. Студ, майка, като не си носите ръкавички. Вземи си... А, раницата при нас. Окей.
It's definitely... Oh. Yeah, that's weird. Door's locked. Yeah. Josh wanted us to keep it locked to keep people out. He said that? What people? I don't know. He said they found people sleeping in the station one time. It's creepy. Hmm. What's Klutsch weg, I guess? Никаква идея, кой ще спи в този студ, точно в тази кабинка, ама както и да. Нека да поразгледаме какво имаме вътре. Нещо да не спуснем. Чакай, стълбичките. Браво, Карис. Тук имаме някакъв постер. Blackwood Pines Hotel and Sanatorium. Хотел и санаториум за здраво тяло и здрав ум. Нещо имаме ли тука? Монитор с камера на някаква вана. А, това е място, което ще ходим. Ясно. И за какво тука има камера? Окей. Ама и за това. Да се умитаме. Всичко проверих, доколкото знам. И доколкото видях по-точно. Хайде сам. Нека да продължаваме нашите приключения. Кучето сами човек, Крис. По непознатото върви. О, да. Окей, разбрахме, че нали, има чувство за хумор. Обаче малко са преувеличени. Между другото, в момента снимам 300 минута. Само да ги чуем какво ще си кажат и ще си довършим мисълта. No, it was a good idea. I hope everyone else feels the same way. We're all here, aren't we? Thanks, bro. Good talk. Oh. You know what? Let's just Добре, че има кръж наши, иначе това беше френд зона на Макс. You know how Josh and I met? No. Как се запознахте с Josh? Josh sat in the back of the room, I sat in the front. We didn't even know each other existed. But the kid sitting next to Josh started strap snapping the training bra on the girl in front of him. So the teacher made him move to the front, where I was sitting. Okay, so? So I got moved to the back. And next to Josh. That's how we met. I mean, and became friends to this day. A match made in heaven. If it weren't for the fact that Jeannie Simmons hit puberty like 3 years early, and on that day decided to wear a low-cut shirt that showed off her training bra, I mean, who knows? You could be riding in this cable car alone. Right now. Or talking to some other person entirely. Boom. Butterfly effect. Добре. Браво, Крис. Там. А, искам да ви кажете колко дълги да бъдат епизодите. За малко се забравя мисълта. И тук имаме... Джесика. Майкс ню гърлфренд. Трустинг. Ирревент. Конфидент. О май гад, мила. Джесика, over here! Are you guys having a really weird stroke? We're stuck, you stupid thing. Can you please let us out? Pretty please? Ха. Вау. Цъкай бутона, Джес. Пускай ги навънка тия хора. I thought we were goners. Another 10 minutes in there and I would have chewed off my own leg. Oh, sick, Chris. Look, I got a lot of meat on my bones. It's all muscle down here. Yeah, right. Oh. Hey. well, what do we have? Chris. Mom? Butterfly effects update. Check it to do it. Rats with bushy tails. Chris chose not to show the squirrel. Да. Nature reminded in balance. Окей, okay. Remained. Останав в баланс. Прощайте. Мисрит. Hey, goodness.
Seems that someone has a little crush on our good friend and dear class president Michael Monroe. Chris. And what kind of sizzling erotica might our Jessica be capable of imagining? I wonder. Insist, give that back. Explain. Nama so basyame. Give that back. Tool and die. That's my motto. Oh, you're such an idiot. Maybe nosy Nancy shouldn't go nosy. What around look like some KGB psychos? Yeah, I try not to do that as a rule. Come on, Jess, you can tell us. You can totally keep secrets. Whatever. You'll figure it out eventually. Alright, let's just get up to the lodge already. It's getting tired of Status update. 100% не падна това с Крис. Funny. Да, да. Окей. Джес не изглежда толкова зле, само да не беше толкова бичи човек и всичко беше fine. You mean Mike? What? You mean Mike? I mean, you know, whoever. Ау, как замаза положението. Did you see this view? I mean, holy cow. Да, наистина е мега красиво. Много обичаме така мрачно време. Мега красиво той човек. Емили? Майк секс? Чакай. Майк с кого не е ходил във въпроса вече? Интелигентно е. Добре. Мат, Емили's new boyfriend, motivated ambitious active. Окей. And where's the bellboy when you need him? Тук ще има любовен триъгълник с лека отбивка Хана, която вече не е в картинката, предполагам. Status and collectivities. Окей, че да видим. Мат се разбира с Емили, която е приятелката му. Би трябвало да се разбирате. Джес също така. С Крис. Е доста малко. Funny, brave, само малко. Окей. Значи не си много смел. Мат. Или Матио. Или Матеас. Нека да видим Мат. Носи куфарите. Охо, перфект тайминг, време. Jesus left the party. Emily's sex, intelligent, driven, persuasive. Okay. You guys. Michael. You really, really should have seen your faces right there. Dude, I almost clocked. Okay, my moment. Ba, clone. Guys, we're all friends here, right? No need for violence, just a little harmless fun. We're up in the woods, spooky. Come on, let's get into the spirit of things. The spirit of things? Seriously, what's wrong with you? I'm just trying to lighten the mood, Em. Don't be like that. Like what? The way you're being. You always get like this. Чувствам се как ли се чувствам мат в момента. Welcome, we're all friends here. Turning back of Mike. Виж са. Michael. I'm just gonna lay it out, otherwise this whole weekend's gonna suck ass for everyone. This is super awkward, and we all know it. Let's just acknowledge it now. Майк просто си направи шибан базик. Да, наистина, не точно времето за базици при положение какво се случи предната година или какво се е случило предната година. Но все пак. Окей, започвам да харесвам Майк мега много. Мега саркастичен пич. Саркастичен ли, че да видим? Може да видим? А не, то сме на мата още. See ya! Добре, малко микрофона, драги зрители. Status update. Сега не падна това с мата рязко, минус сигурно. Майка така е. Кой беше ти? Както и да. Със сол няма някой, който харесвам. Take these the rest of the way. The bags? Yeah, all the bags. Why? I need to go find Sam. Нещо ми понамегисва, няма да търсим сама Емили. I really need to go find her. I totally forgot I needed to talk to her before we get all the way up there. This really can't wait. We're almost there. It's important, Matt, please. I'm not leaving you alone. Мат, виж се, човек. Много гадно тритвате Мат, брат. Fine.
Eminem, спокойно. It's important, I guess I can pack horse it the rest of the way. But you only... Чайте, момчета. Извинете за прекъсването, просто няма как. Който помни, помни. Традиция телефона да звъни докато се снима. Както и да е, отново, извинявам се и да продължаваме сега. Excuse me. I'll think about it. Да, и мен, excuse me. Just be careful. See you up there, sweetie. Thank you. Емили, Емили, Емили. Теб защо ли нещо не те харесвам, Емили? Статус апдейт. Какъв апдейт имаме? Адно не е паднал това с Емили. О, яс. Аф, аф. Нека да видим сега къде ще ни насрочи тази ги. Това тука е... Ашли. Ашли has a crush on Chris. Значи не е хората още един. Academic. Inquisitive. Forthright. Ашли, Washington Lodge Grounds. Чакай, какво гледаме? Окей. Чай. Опс, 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 изневери! Not in the friend zone kind of way. Чакай, нищо не сме видели, ама само си говорят. Мат изглежда като играч, Емили... изглежда като... курва. Просто мнение. И Мат започва ми харесва, обичавам пранкстъри. What are you looking at? See anything juicy with that thing? Let me check it out. Гледай, Мат. Гледай с каква ходиш. Заслужаваш истината. Son of a bitch! Защо той е son of a bitch? Listen, it's probably nothing. Nothing, you think? Well, yeah. Is it ever just nothing with him? Ever? I don't know. God damn it. Matt. Ей! Това беше правилното решение, не ме бърка. Мат изглежда като мега свестния пич и просто за да ходи с Семили. Джесика, Upper Cable Car Station. Значи още чакаме, така ли? Read the book. Какво пише тука? Check phone. Read a book. Ей! Виж си телефон. Сега тука няма да се прави на самардес. Кой е това? Майк! Майк! Клонинги ли имаме? Как си на двете стъпи времено? What choice do I, a supple young rebel girl, have but to surrender to the strapping military guard come to take me into custody? Jesus. Again to the bench. Grab Snowball. Фаща Джесика. На снежната топка, със снежна топка. Well, I don't know when you put it like that. Hey! Давай. Прицели се, прицели се. И стрел към Майкъл! Oh, headshot. О, тук имаме романтични вайбове. Чекай, Ади! Дай, дай, ще причукаме Майк. И в двата смисъла. Залягай, Джесика! О, чакай. Чакай, тук имахме нещо за тази птичка. Къде беше? Реално не тука. Бонус контент. Бонус контент ли беше? Не. New story. Окей. Чакай да видим. Hello! Hello, Mikey boy! Ето го, Майк! Hey, Mike! Давай! Boom, shakalaka! Boom, shakalaka, Mike! Boom, shakalaka! Че са тази птичка? Sometimes doing nothing is the right thing to do. Значи просто няма да правим нищо тук. Няма да правим нищо. Не, няма да дръгнем всичките възиканци. Окей. И сега прицели се в Майк! Wow!
Майк! Губиш, губиш от момиче, Майк! Ама така се прави! Много добре, знае тактиките, Майкъл. Хайде! Ето за това говорехме през цялото време, Майк напада. Колко коментирам се, гледаме UFC, човек. My. So are we calling it my favor then? Your worthy opponent, Miss Jessica, the Snowball Queen. Okay, that sounds vaguely dirty. My lady. Oops. Ah! Като ще се целуваш със семе, любата ще получиш снежна топка. Okay, you're really gonna get it. What am I gonna get? Well, I can think of at least one thing. Yeah. But you'll have to wait until later. We should get up to the lodge. Yeah. It's so nice out here though. Pretty breathtaking. Guys, I mean, I could stay out here for pretty much ever, provided I was making out with you. Just making out? Quote, unquote. Well, I think we might freeze to death somewhere in between those quotes. Yeah. Oh, Michael. Няма да замръзвате никъде. Status update. Какво имаме? Funny. Добре, реално там ще да избега Kiss Mike, обаче той беше с Emily, така че Snowball. И плюс това беше по-забавно, нека да бъдем честни. Опа, терапевт! Поста мой! Hello again. Hello there! And how are we feeling? Чувствам се малко по-малко енергичен. Кофеинът не си държи. Бях честен. I'm an expert with years of experience. You don't think you can mislead me. This time we're going to try to understand the root of your anxiety. Now pick up that book. Turn the pages. You will see a set of pictures and symbols. I want you to identify which image in each set makes you the most anxious. Добре. Дай да видим. Men worry me, women worry me. Смисъл. Ся. Чакай. Ама сега трябва да избирам кое е повече на тебе. Докато не го ядосаш, това всичко е наред. Цъкаме лъме на момчета, защото сме мъже. Всеки мъж го е страх от жена. Това трябва да се признае. Ако не си признаете, не сте честни. Get out scare me. Plane scare me. Не, повече ме плашат тълпите реално. Тая следващата страница. I feel drowning. Drowning, да, определено. Толкова от височини нямам. Snakes or rats. Обичам змиите до известна степен. Обаче могат да бъдат много страшни. Един плъх няма какво да те направи, обаче една змия като те набъра, бата. Guns are scary, knives are scary. Сега, по-скери са ми ножовете. Да, реално кое може да те убие, и двете могат да те убият, обаче ножовете лично ме повече ме плашат. Хлебарка или змии, за пореден път казвам. Хлебарката няма да те убие, ама змията може да те убие. Красива и ужасна също времено. Клонския ми е физическа. Повече да. Нека видим следващата страница. Тук имаме вътрешности и гарги, мисля, че беше това. Вътрешности. Или да, вътрешности. Did I startle you? So sorry.
You're doing very well. Don't be nervous. Не съм изнервен. Не съм нервен. Try to speed up a bit. The more you rely on your instincts, the more honest your answers will be, and the more enlightening you will find this experience. Добре. Давай, малко по-бързо ще избегаме. Зми. И паяците ме плащат обаче. О, не. Игли, много ясно. Следваща страница. О, не. Зомбите са не толкова. Ек, смисъл, никога не съм виждал зомби, де да знам. Ако видя зомби, тогава мога да ми се промени. Сега, иглата... Страх ме от иглата, обаче това може да ме убие. Не, в момента вънка гърми на куче, брат, аз обичам такова. This is very interesting. Thank you for answering so diligently. Един вълк, мнението ми е същото за вълците, както ми е и за змиите. Красиви, но могат да убият и са страшни. В същото време. Some combination sounds like a good Friday night. Oh, майко. Well, I'm afraid once again we're out of time, but... Ами, и аз се боя, че този епизод ще бъде толкова дълъг. Благодаря ви, ако сте останали до края. Наистина, надявам се и на вас да ви харесва Until Dawn, колкото на мен ми харесва. Още един път благодаря ви за гледането. Може да се абонирате за този канал, да се абонирате за главният ми канал, да ме последвате в Instagram и ще се видим в следващото видео, дали ще бъде Minecraft, GTA или Until Dawn. Ще разберем много скоро и чао!